Адамин Парк, наистина, значи средства из ИПА фондова. Сами пишемо проекте, сами реализуемо и то не ми хвала. Омленски стадион, пич терена, пръчват, клизалище, адренални са да бити клишки стаси. Сами, без никакви накнаде. 1,5 млн сме одонали. Ми, значи нисто божецки пари. То трябва да кажете хвала. Да кажете хвала. Стварно съм се изневирал ок неистина на... Шта ви още рекла? Не за шта сте още. Рекла, ако сетите ме нещо. Употребна дозвола. Ела и за ревизора. Значи, за ревизора. Супер. Ревизори са нам най-вече грешко нашли с глупочни шума спорта. Она е незаконица. 7 часа съм сядал да убеживал с ним. Да съм спасил си тендер на местия. Знаете ли що? Зато ще отидем и фондовата, ми тражимо референция. Да не ковалил тази пост. Спаси си ме плата 25 000 лева. Закон от мен нема. Знаете ли кой да е? Спаси си ме дозвол за да спаси си. Знаете? Нико. Нема закона. Уф, не да имам шта има овде свеща. Шта сте още? Употребна дозвол. Значи ми смо. Обикът е безберен. От противопожарата шума. Све сме добре дозвол. И една парцела е остала негде тук. Мора се спое. Та то проблем. То мора и Мовински да реши. Имате ли още някакви питания? Адалин парк да наплати, ама Адалин парк. Айде той смех на платия парк. Базен, още ли да дигнем от тема карата? Я вам кажа, ми сме наше решение. Първи 2 години идем от тези цена карата ниска. Да навикнем от пирочанца да променя свет, да користи затворението. Сега да идем от тази, да сборим се као лад, да що вече уговор донесем са нима, са нихови радници, ма за колко толкова прикупим от сест. А, знаете ли са? И користи се, от 7 литра е пълно. Ел как, рекреативци от 7 литра, от 10 школе, други, трети, четвърти, све школе, що не ми разгради, от 5-6 сади, 7 клуба и по-пълно рекреативци. Пълния базен. Можем да повечем от едно карата, очите ли? Него? По 100 и други, да се направи отворени базен поред, вече радим един проект, кой ще донети още 10 милиона и он ти бити плюс, един у Сърби. Да, по 100. Я вас позивам сута цело върнешко, да причам о ревизии. Знаете, я тежка е стварен носите. Да причам о сат и много.